Добър ден на всички! Липсвах ли ви? Така, искате ли да ви кажа какво ще правим заедно цял ден? Като за начало трябва да отида при личната ми лекарка да си оправя здравната книжка. После отиваме да оправим лаптопа ми, понеже всячески отказва да се свързва с каквото и да е Bluetooth устройство и ме дразни. След това отивам най-вероятно до Пепко или до Джумбо за едни органайзери и ще оправим туалетката ми, силно казано, но шкафчето, където се държа гримовете заедно. Видите малко грим навсякъде по опаковки и не точно, понеже, както споменах в предното клипче, почти винаги 80% от времето аз бързам и се случва нещо страшно. Часа по-късно с отметка, че това печели най-дразнещия ден за 2026-та. Да го отпразнувам после. След 3 часа все още здравната ми книжка не е готова. Ще се я вземам в понеделник. След отиди там, после се върне пред нас, после няма що да печат, отиде там като отида ми казват не, няма да си го сложим, защото мога да ти кажа точно защо. Така, всичко е прекрасно. Нека да си представим, че деня ми сега започва. Оставих си лаптопа да ми ремонтират нещо си, понеже всячески отказва всичко, просто свети, нищо друго не прави. Звук няма, не се свързва с никакъв Bluetooth. Така, ще отида да си купя органайзери, ще отида до някоя сладкарница, защото заслужавам да си хапна сладко. Затова. И се прибирам. Предполагам, че тъмън като се прибера, както тръгна, ще ми звънат за лаптопа, така че няма да се изнервям. Така, трябва да си оправя малко в къщи, да оправим гримовете. Първо да купим неща за тях всъщност, да ги оправим. И така, всичко е перфектно днес. Гледам да не се дразна толкова и без това ми е единствения почивен ден. Нека да е позитивен. Така че ако и вие сте изнервени, искам да направите ето така, да си повтаряте, че има такива дни. И аз винаги гадната част от деня изрязвам и си казвам, добре, деня ми започва от сега. И моят ден започва сега. Да, тук е тотален подрез. И такова каквото е, и сега ще го оправим. Често го оправям, наистина. Просто има прекалено много неща в толкова малък шкаф и няма как винаги да е подредено. Така, мисля, че съм готова, като тук са ми четките, някакви си машчици, неща за педикюра, който си правя самичка, палитри, които не ползвам и това тук е моята слабост. И мисля, че една идея по-подредено, въпреки че пак изглежда пълен хаос. Уверявам ви, не е поне на живо. Камерата мисля, че лъже в този път. И така, готова съм. Минах през DM да си взема ето тези два продукта. Отново инфлуенсната съм от тиктокърки. Мисля, че скоро трябва да изтрия това приложение. И нека да го сложа в подредения ни шкаф, разбира се. Хайде. Това тук. И сетинг спрея някъде къде си. Може би така. Ето така. Даже ето така. Да не забравя да си го пробвам. И това е. Така. Извинявам се, ако чувате едно шумолене. Това е от моята прислужница, която си върши задължението страхотно. Много съм доволна. На Xiaomi, ако някой се търси, аз съм супер скептична за такива пръксмокачки, но тази наистина е топ от всякъде. Искам преди да ви покажа Sensei трубата, какво се случва ето тук. Мисля, че виновницата е ето тази маймунка. Няма да й се сърдя. Понеже Муни ще изчисти, после аз ще мина набързо. Да, в Sensei съм се взела един такъв дозатор за сапун, който да смесва и този, понеже е супер грозотия. Мивката искам да я изключите от кадър, няма да ви я показвам.
Ето такива са супер сладурски. Мисля, че ще ми се върже на розовия декор този месец. Така че дано цветовете за измивния гел и това за ръцете да не са някакви фрапиращи, понеже тези шишинца са прозрачни и ще ми развалят естетиката. Мисля, че се получи сладурско. Взела съм и ето тази ваза, защото прекрасната ми котка Дори чупи постоянно моите и тези лалета изкуствени, естествено, понеже тези обичат да ядат цветя. Съм ги сложила в чаша, така че мисля, че е крайно време и заслужават да бъдат повишени в ваза. Измежду другото, преди да почистя тук всичко, понеже е дроп сърма, да ви кажа, ако наистина обичате кафе, но наистина вкусно кафе, мога да ви препоръчам ето тази машина, която е с хартиени капсулки. Аз си взимам лабаца. Така да продължим, похвалих ви я. И това се случва отзад. Му ни приключи, аз съм известена, разбира се. И нека да започнем да чистим това чудо тук. Как се зумва на екран с това? Опа, грешна функция. Ето я. Да, ето я. Здравейте, идвам да кажа край на влога, понеже вчера доста рязко изчезнах, но истината просто е, че заспах. Нищо интересно нямам повече, вече е следващата сутрин, аз отивам на работа и искам да ви благодаря, че ме изгледате до край и ще се видим скоро.